Бензин в кръвта на всичките момчета, на всички бембисти, царете на мегаписти. Виж нашето момче, кара си БМВ, емостница, прави всички на дечица. Щом пристига Дико, всички мирно и тихо, с БМВ емостница, за гарнитура М4. БМВ-то, газ, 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 кошмара на трасето. Газ, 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 газ. Ще ви направя всичките на пух и прах, ще ви направя на трабанчета, ще ви съберя всички